За срещу отдясно! За по! Чуш! Господин бригаден генерал, военнослужащите от 61-а странска механизирана бригада за полагане на военна клетва са построени. Командващ клетвата подполковник Генов. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Поздравяваме по случай полагането на военна клетва! Ура! Войници, днес е ден, който със сигурност ще запомните завинаги. Воинската клетва е обет към род и родина. Тя е традиция и ритуал, който се носят своята история от създаването на българската държава. Той е обет на тези, които заричат живота си в нейната защита. Родители и близки, бъдете горди, че сте подготвили и възпитали достойни граждани на майка България и членове на нашето общество. Готови да дадат живота си в името на службата за родината. В днешния ден те дават своя дял, обричат своята съдба. Готови са да поемат дългът и отговорността да служат на родината. Командири, приемете новото попълнение с отговорността по тяхната подготовка и грижа за служба на страната. Честно на народа си! Да служа честно на народа си! Да спазвам Конституцията! Да спазвам Конституцията! Законите на страната! Законите на страната! И уставите на въоръжените сили! И уставите на въоръжените сили! Да изпълнявам безпрекословно заповедите на своите командири и началници! Да изпълнявам безпрекословно заповедите на своите командири и началници! Храбро да защитавам целостта и независимостта на моята родина. Храбро да защитавам целостта и независимостта на моята родина. И ако се наложи, да дам живота си за нея. И ако се наложи, да дам живота си за нея. За воинската чест. За воинската чест. И за славата на бойното знаме. И за славата на бойното знаме. Заклех се. Заклех се. Бригаден генерал, заповядайте клетвените списъци. Командваш клетвата, подполковник Генов. Клетвата е свещена. Клетвата е дадена пред близки, пред другари, пред родина. От днес и завинаги вие сте воини на майка България. Няма значение колко време ще останете в строя на 61-я бригада или в редиците на българската армия. С полагането на воинската клетва вие се обричате в дълга да защитавате народа си, да пазите страната си, да се борите за нейната цялост и независимост. До живот! Добре дошли в строя! Днес е един ден, който ще се запомни. Карловци ще го запомнят. Ние сме на свято място. Площад Васил Левски. Площад Васил Левски винаги е съчетавал възхищението, преклонението, надеждата, защото той е посветен на най-великия българин. Тук е неговия най-истински паметник, защото е в най-българския град – Карлово. Генерал Дешков с много силни думи каза: «Що е това клетва?» Аз само ще добавя: клетвата е задължителен атрибут за всеки, който постъпва
в редовете на българските въоръжени сили. Още от Търновската конституция неговото място е ясно юридически закрепено. Но това е юридически аспект на нещата, а моралния и патриотичния е още по-силен. Затова, говорейки пред вас, аз говоря и с вълнение, защото си спомням и моята воинска клетва. През 1979 година и никога няма да я забравя. Ние, българските граждани, ние, карловци, имаме доверие на българската армия. Ние се надяваме на вас, уважаеми офицери, сержанти и войници, да продължавате да защитавате с чест и достоинство целостта и независимостта на нашата родина. Скъпи млади бойци, от името на карловци, искам да ви пожелая този ден да остане като един от светлите дни във вашите спомени. Да ви пожелая успешна кариера. Да ви пожелая да хвърлите повече усилия в учебния процес и в занятията и дано не се налага да прилагате това, което вашите командири ще ви научат в реална бойна обстановка. Българският народ е силен народ. Преживявал е много превратности на времето. Но когато ви гледам така развълнувани, изправени, с план в очите, аз и моите съграждани имаме още по-голяма надежда, че България ще има. Още по-голяма надежда в морала и в качествата на българския войник и на българската армия. Честитяви празника, бъдете достойни следовници на апостола на българската свобода, великия наш съгражданин Васил Левски. Скому народу на сопротивния даруя. У нас на панина. У нейду на Василе. Сърце такия обява над пирина. Подготовка и за мисията. Най-важното качество винаги е само едно. Мотивация и желание. Всички умения могат да бъдат придобити, като има мотивация и желание. Вие ги видяхте. Тази тяхната подготовка е за порядъка някъде около 7 дни. Отдавна не бяхме виждали хора, които са с млади хора, 19 до 21 годишни са всички, с плам и огън в очите, които чакат просто да им покажеш какво могат да научат и да дадат своя дан за отечеството. Отдавна не бях си припомнял, казвам го с чисто сърце, какво е да застанеш на десния фланг на хора, които горят.